първо ще ви покажа сега, е също от серията Титан Раптор и представлява така наречената алфа колона. Повечето хора, когато я видят, си представят упражнение тип гребане, но ще видите, че на нея може да се изпълнява когато наводите упражнения за абсолютно цялото тяло, гръб, бицепс, трицепс, бедра. Тя е подходяща както за дамите, така и за мъжете. И днес ще ви покажем голямо разнообразие от упражнения, които са много ефективни и които могат да се изпълнят на нея. Още една функционалност на алфа колоната е, че макар да се мести изключително лесно и може да регулирате позицията от най-долна до средна и висока, според упражненията, които искате да правите и според височината на трениращия. Към алфа колоната може да се поръча много лесна и удобна седалка, с която упражненията стават още по-удобни. Алфа колоната може да бъде поръчена и с сет свободни тежести.